Дъщерята на Елиза. 4-та серия. С участието на Джулио Берути, Сара Фелбербаум, Джорджо Бургети, Пауло Сеганти, Анна Сафрончик, Валентина Паче, Джорджо Маркези, Анджела Мелило, Енрико Салимбени, Гаетано Амато, Ноемис Мора, Алесандър Бардзаги, Роза Ферайоло и други. Джейн Александър в ролята на Лукреция Ван Некер. Сценарист Пиеро Бодрато. Оператор Франко Лека. Музика Савио Рикарди. Режисьор Стефано Алева. Какво искат от нас? Тия французи не ни оставят на мира. Гръм да ги порази. Внимавай какво говориш. Да не искаш да те арестуват. Не ти ли стига, че ястреба отвлече графинята и Примо? Бянка, какво ще му сторят на Примо? Бедната графиня. Кой знае как се държат с нея? Кураж, кураж. Губим ценно време, лейтенант. Хайде, покажете ни стаите си. Ще се размърдате ли? Давайте. По-бързо, моля ви. Къде е стаята на брат ви? Заповедта е за обиск. Не да ги накараме да ни мразят. Побързай. Естествено, че няма нищо. Брат ми не е замесен. Сега по-спокойна ли сте? Благодаря, лейтенант. Ще го откриете, нали? Ще го открием. Какво се смееш? Нищо. Нищо. Какво се смееш? То дяволите. Ще я дам. Има за всички. Мария, съпругът ти подозира ли, че си част от бандата? Не ми се вярва. Слушайте, брат ми Еторе, не е толкова глупав. Въпреки, че още не е решил на чия страна е. Кой е там? Със сигурност не мъже, подлеци. Достатъчно. Ще ми го подадеш ли? Да. Къде е прословутия ястреб? Този бандит го бива само жени да отвлича. Спрете да викате. Пак ви казвам, нищо няма да ни сторят. Не се страхувайте. Не ме е страх. Не ме е страх нито от вас, нито от някой друг. Разбрахте ли? Сега ще те накарам да млъкнеш. Да не си посмял да ме докоснеш. Не я наранявайте. Иска да знае защо сме тук. Млъквай.
Наред ли е всичко? Да, освен виковете. Викове? Дали си запушил устата на графинята? Естествено. Какво искате от мен? Какво искате от мен? Имайте поне коража да ми отговорите. Чувате ли ме? Чезаре? Отговорете! Доведи момчето. Отговорете! Вие, покрийте се. Свободно. Претърсихме всеки ъгъл, господин капитан, но при прислугата нищо не открихме. Подгответе хората. Преминаваме към издирване. Ще заловя ястреба, дори ако се наложи горите да опожаря. Да, господине. Ходом марш! Поживо! Ами аз? Той ти я махна, но аз ще ти я сложа. Мълчи! Дивак! Разсе такова! Най-сетне очи в очи с ястреба. Върви си, свободен си. Казах ти да си вървиш. Хайде. Не, няма да тръгна без графинята. По-скоро съм готов да умра. Добре, щом това искаш, ще го изпълним веднага. Мислех, че сте на страната на селените срещу французите. Но явно съм сгрешил. Да, сгрешил си. Предпочитам да умра, вместо да избягам като подлец и да изоставя господарката си. Стреляйте, готов съм. За мен това е достатъчно. Ето го нашият герой. Браво, Примо. Мария. Нали ви казах, че е готов? Чезаре. Предупреждавам те. Това крие опасности. Опасности! Аз знам само една. И тя се казва Лоренцо Лоя. Вие? Но вие сте благородник. Сред нас също има такива, които ненавиждат несправедливостта. Готов съм да зарежа всичко и да живея в гората.
Не, ще бъдеш по-полезен в Ривомброза. Ти ще занесеш искането за откуп на твоя господар, граф Ристори. Благодаря ти, че дойде. Часове наред съм под тревога и е време да играем с открити карти. И така направо на въпрос. Много добре знам, че Ястреба се радва на подкрепата на селените. По всяка вероятност някои от тях са членове на бандата му. Нищо не искам да знам, отче Коирино. Но кой по-добре от вас може да им говори? Никой няма да навреди на сестра ви. Това естествено е само мое мнение. Защо мислите така? Казахте, че Ястреба се радва на подкрепата на селяните. А те са добри християни. Ако стори нещо лошо, ще загуби тяхното уважение. И това е нещо. Добре. Лоя ще направи каквото е нужно. Надявам се, разбира се, неговите войници да намерят Аньеза. Всички се надяваме. Ще направя всичко възможно, само и само да върна сестра си жива и здрава. Разбрахте ли ме добре, отче Коирино? Разчитайте и на малкото, което е по силите ми. Ще се опитам вашето послание да стигне до когото трябва. Дайте им да разберат, че ако нещо се случи на Аньезе, Лоя ще бъде последния проблем на Ястреба. Кълна се, че няма да намеря покой, докато тя не бъде отмъстена. Господин графе, елате бързо. Примо се върна в замъка. Примо? Къде е Аньезе? Добре, но още е в ръцете им. Можеш ли да ме отведеш при нея? Не, държаха ме с вързани очи. Пуснаха ме, за да ви предам съобщението на Ястреба. Какво иска, за да я освободи? Житото, конфискувано от капитан Лоя. Мартино? Вземи. Ще ти помогне да намериш Аньез. Разпятието на Елиза. Време е да ти го върна. Трябваше да го направя по-рано. Задръж го и намери Аньез. Управителят на имението ми, Примо Ривалта, е бил пуснат, за да предаде съобщение, за да освободи сестра ми. Ястреба иска конфискуваното жито публично да бъде върнато на селяните. Това е изнудване. А сега ще отведеш мен и хората ми там, където Ястребът е държал затворник. Би го направил, но бях с вързани очи. Съжалявам. Тогава ни заведи там, където са ти свалили превръзката. Оттам ще започнем търсенето. Капитане, това може да се окаже опасно. Ако бандата се почувства притисната и загуби контрол, нека търсим начини за договаряне на условията. Нима всеки път, когато поиска да постигне нещо, Ястреба ще отвлича някой. Идвам с вас. Лейтенант, дайте заповед за тръгване. След мен. Fedele, vieni qui. Guarda, queste rose vanno potate in un'altra maniera. Vedi questi rami come si spezzano male così? La prossima volta lo farai, hai capito? Sì, signora Marchese. Витория, скъпа, какво те води в Торино? Майко? Ястреба отвлече Аньезе. Мили Боже. Сега вече сериозно е загазил. Мартино, французите ще претърсват горите за бандата. Изключително неприятна история за всички, но най-вече за теб, миличка. Тази история ми отне вниманието, което ми се полага. Да, разбирам те, но е нормално. Отвличането на една сестра не е дребна работа. Представи си, ако беше Костанца. Майко, отвличане или не, откакто Аньезе се върна, не мога да живея на спокойствие. Бих си пожелала Ястреба да я задържи завинаги. Витория, нали ти казах, нужно е търпение. Не е лесно. Освен това, в Ривомброза съм съвсем сама. Няма на кого да разчитам.
въпреки че имам една приятелка. Високо поставена дама. Така ли? И коя е тя? Маркиза Лукреция Ван Некер. За Бога, Виктория! Какво ви и на вас, майко? Какво е направила тази жена, за да всява такъв страх? Виктория, най-чисто сърдечно те съветвам да не мислиш за нея като за приятелка. Или още по-лошо, като за съюзничка. Тя е изключително опасна жена. Щом трябва да се пази от маркизата, поне вие, майко, ми кажете с какви грехове е опетнена. Добре. Заповядай, седни. И така, къде сте те освободили? Обикаляме от часове. Би трябвало да сме близо. Надявам се да е така за твое добро. Продължаваме. Вие! Виждам ви! Чувате ли ме? Чувате ли ме? Искам да говоря с вас. Вие сте подлец! Подлец! Искам да говоря с вас. Ето ни, това би трябвало да е мястото. Браво на теб. А сега възстанови пътя, по който са те довели тук. Примо, знаем, че си бил свързан и очи, но опитай се да си спомниш. Ще се опитам, господин графе. Мисля, че е там, по онази пътека. На изток. Добре, ще отидем и на запад. Курсини, формирайте две отделни групи. Ще ги обкръжим. Ако се почувстват в клопка, може да започнат да нервничат. Искам да подчертая, че имам доверие на моя управител. А аз не. Французите. Френски войници идват насам. Още са далеч, трябва да се разделим. Вие на пост. Изгаси огъня. Щом ги видите, подайте сигнал. Вие с тях. Върнете обратно конете. Хайде по-живо. Французите още са далече. Имаме достатъчно време да изчезнем. Не мисля. Рискуваме да се натъкнем на патрул и да предизвикаме сблъсък. Най-добре е да чакаме сигнал. Както искаш. Хайде, ела да огледаме. Да вървим.
Избягала е. Графиня Ристория е избягала. Избягала е. Трябва да я открием. Бързо. Аньесе. Кой беше идиотът, който стреля? Капитане, стори ми се, че видя в гората нещо да се движи. 10 дни в карцера ще те научат да мислиш преди да действаш. Боже мой! Аньесе! Не мога да плувам. Протегни ръка. Хвани се за скалата. Хвани я! Хвани я, хвани я! Тя беше права. Ти си истинско прасе. Корсини! Корсини! Оставете патрул в района и дайте заповед за отегляне. Скоро ще се спусне нощта. На вашите заповеди, капитане. Не може да спрем сега. От часове наред Аньезе е в ръцете им. Чухте много добре. Оставих патрул да наглежда района. Ще я открием. Приканвам ви да обмислите възможността да решим всичко, като приемем исканията на ястреба. Мога да предоставя зърно от запасите на Ривомброза. Придържайте се към моите разпореждания. Ако до 2 дни не открием младата графиня, ще заповядам да върнат житото на селяните. Имате думата ми. Да се прибираме у дома, Примо. Капитане, Ристори се хвана на въдицата, че ще върнете житото на селяните. Аз не се шегувах, Севал. Искам да освободя графинията на всяка цена. Това е случаят, който чаках, за да я спечеля. И няма да го пропусна. Мусю? Твоята гостенка трябва да се задоволи с това. Намерих само мъжки дрехи. Добре, а французите? Изглежда ги е страх от тъмното. Върнаха се във форта. Оставиха един патрул, но нашите постове го виждат от всякъде. Тъй, че бъди спокоен. Мосио?
Някакви следи от Анезе. Никакви. Лоя не приема съвети. Иска да продължи търсенето, без да стига до преговори. Да влизаме. Да. Мартино, намерихте ли я? За съжаление не. Толкова се надявах всичко да приключи. Мартино, моля те, не предприема излишни рискове. Помисли какво ще стане с Анезе и мен, ако ти се случи нещо. Лоя ще я открие. Ще я спаси от онези бандити. Тя ще започне да го гледа с други очи. И ще забрави за Маркиз Ван Некер. Ще видиш. Не мисли за нищо. Мартино, погледни ме. Още не сме имали и минутка близост. А и присъствието на братовчетка ти, съпруга и... Ще останат в Ривомброза, докато Анезе не се върне жива и здрава. Както искаш. Ако Лоя не беше замесен, графът отдавна щеше да е върнало зърното. Просто е въпрос на време. Граф Ристори. Имате ли новини за сестра ми? Знаете ли как е тя? Въпреки онова, което се говори, ястреба не е убиец. И косъм няма да падне от главата й, но ако приемете предложението им, всичко ще се реши по-бързо. Няма да спазя разпорежданията на Лоя. Поемам отговорността. Животът на Анеза е заложен на карта. Ще предам на похитителите житото на Ривомброза. Ще се погрижа вашето предложение да стигне до тях. Синът ми, прибрали се. Не, госпожо Маркизо. Какво имаш да ми казваш? Както знаете, младата графиня Ристори е в ръцете на онзи бандит, който, за да я освободи, иска да получи обратно конфискованото зърно. Да се надяваме, че Лоя ще я махнат пътя. Граф Ристори се опитва да направи размяна без знанието на французите. Ти как разбра? От един полупиян скитник. Тази сутрин отецко Ирино се е срещал с графа в селото и чул всичко. Плати му и веднага отиди във форта. Кажи, че аз те пращам и разкажи всичко на капитан Лоя. Лично на него. Ако пияният има право, този път Ристори скъпо ще си платят. И онзи бандит също.
Кой ме облече в тези дрехи? Защо ме отвлякохте? В името на справедлива кауза. За миг помислих, че сте благородник. А всъщност вие сте вулгарен злодей. Не е това, което мислите. Нима? Тогава махнете тази маска. Не е възможно. Трябва да говори с капитан Лоя. Да, господине. Отворете. Тревожа се за Енис. Моля те, не казвай на никого, но всъщност има надежда. Господи, благодаря ти. Защо си се умислил така? Чувствам се виновен за отношението си към нея. Този негодник Ван Некер създаде немислима ситуация. Понякога любовта среща ужасни пречки, но ако я разпознаеш, трябва да се бориш смело, за да я запасиш. Смелост, която мнозина не притежават. Щастлива ли си с Фулвио? Почти във всеки брак има нещо, което не върви. Разбира се. Но ти щастлива ли си? Време е да напусна Римоброза. Но първо бих искала Анезе да се прибира от дома невредима. И аз това искам. Моля те, остани до нейното завръщане. Не го правете. Андрея. Сега знаеш цялата истина. Коя истина? Още лъжи? Трябваше да те излъжа, Анезе, за да те предпазя. Повярвай ми. Убиец ли си? Ти ли изби онези войници? Не. Не, заклевам се пред Бога. Кълнеш се пред Бога, а живееш в лъжа. Как да ти вярвам? Кажи, как да ти повярвам? Помниш ли, когато се срещнахме? За пръв път. При завръщането ти от Франция. Аз мислех, че твоята карета пренася пари. Исках да я нападна. Селяните се нуждаеха от тези средства, Анезе. Но вместо пари, в нея се оказа най-красивата, най-нежната, най-гордата жена, която съм срещал. А когато каретата с парите пристигна, те промениха маршрута и Анезе. За да я спасят от теб. За да я нападнат. Той го направи. Мъжът, когато ти прие като кавалер.
Той изби войниците. И то безмилостно. Заради него днес аз съм ястреба. Когато пристигнах тук от Венеция, бях младеж. Вярвах в идеалите на революцията. Спрете! Кой сте вие? Аз съм маркиз Андреа Ван Некер. Знам, че отскоро сте в Ривомброза, маркизе Ван Некер. И добре ще направите час по-скоро да решите на чия страна сте. Взвод, ходом, марш! Тате! Тате! Ела при мен. Не гледай. Не гледай. Ще останат на веселото 3 денонощия. Така се пада на всички, които помагат на бандитите. Въпреки, че знаех, че французите са нашественици, аз се надявах, че те ще донесат идеали за справедливост, свобода. Идеалите, в които вярвам. Но не се получи. Същия ден не можах да направя нищо. Но реших да се боря. Да се боря и да се опълча. Заедно с моите другари. Всеки по свой начин засегнат от несправедливостите на Лоя. Всеки ден водя битка срещу крадеца. Убиеца, който се крие зад униформа, която позори. Обичам те. Обичам те до толкова, че животът ми е в твоите ръце. Прегърни ме. Мартино, какво става? Не се тревожи. До 2 часа най-много всичко ще е приключило. Андреа. Андреа. Не може да е той.
Кажи ми, че не си го направил. Не знам за какво говорите, Маркизо. Ходи ли при Лоя? Както заповядахте. Тичай. Тичай обратно да го спасиш. Маркизо, не разбирам. Андреа е ястреба, разбираш ли? Разбираш ли какво направих аз, проклетата? Тичай. Не им позволявай да го наранят. Моля те. Севал, ето ги в клопката. Напомни ми да поднесе своите почитания на маркиза Ван Некер. Интересна жена. За разлика от онзи хубосник сина й. Време е да вървиш. Щом отидеш при брат си, незабавно се отдалечи. Не искам да тръгвам, искам да остана с теб. Защо пращаш първо нея? Ако графът прибере сестра си и отнесе зърното? Върви. Докато зърното не е на сигурно място, искам да остана с теб. Любов моя, тръгвай. Така трябва. На прицел е. Чакай. Тя трябва да е в безопасност. Анезе. Да ги оставим да си вървят и да приберем житото. Ела, да вървим. Сега! Огън! Изчезвайте! Примо! Ето ги, отдалечете се! По-бързо! Тръгвайте бързо! Махайте се от тук! Размърдайте се!
Край на 4-та серия. Ролите озвучиха артистите Гергана Стоянова, Таня Димитрова, Ирина Маринова, Игор Марковски, Георги Георгиев Гого, Борис Чернев. Преводач Диана Марини. Тон режисьор Галина Наумова. Режисьор на дублажа Красимир Коцопаров.